Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. И днес ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. На фона на смразяващ доклад на Еврокомисията за това, че властта в София не е направила реформа в прокуратурата, че няма борба с корупцията, че медиите са под политическо влияние, почти е казано Пеевски, на този фон ето потвърждението от днес. Пламен Бобоков каза пред Дневник и Свободна Европа, че Пеевски искал да отнеме Монбат. А в най-новото разкритие на световното разследване Финсен има нова българска следа. Фирма на уражен бизнесмен, обслужващ интересите на Пеевски, е получила големи суми от офшорка, свързана с пране на пари в схемата Магницки. Данните на световното медийно разследване са допълнени и от разследване по Данския банк, ако си спомнете, в Естония. Същият бизнесмен е собственик на партийната телевизия на ГЕРБ, телевизия Европа. Както казва Атанас Чубанов, главния редактор на разследващия сайт Бил, българския партньор в Финсен. Добър вечер, колега Чубанов, и благодаря, че сте с нас. Впрочем, ще помоля накрая да коментирате и с две думи доклада на Еврокомисията за България, в който, както обобщава Полина Паугунова, се казва, че в България има безконтролен главен прокурор, на когото де-факто са подчинени всички обвинители и следователи. В България има ниско доверие в антикорупционните институции, въпреки шумните акции, свързани с корупция по високите етажи на властта. И последно, тревожно е и състоянието на медийната среда в България. Непрозрачна собственост, държавно финансиране без ясни критерии, политико-медийна собственост. В първи коментари по този доклад президентът Румен Радев каза, че Еврокомисията е закъсняла. Той казва тези истини отдавна. От своя страна министърката на правосъдието заяви, че правителството искало реформи, но пък сега чакало мнението за тези реформи на Венецианската комисия. Много по-пъргав е съюзът на съдиите, който изпрати поименно писмо до всеки един член на Висшия съдебен съвет, с което писмо поиска да бъде освободен Иван Гешев като главен прокурор заради този катастрофален доклад на Еврокомисията. Днес е 84-тия ден на протестите в България и в чужбина, на които хората искат оставката на правителството 3 и на главния прокурор Гешев. Голямата промяна за тези близо 3 месеца е, че българските проблеми са вече обект на внимание от европейските медии, а с днешния доклад на Еврокомисията за върховенството на закона и с дебата в понеделник в Европарламента, корупцията в управлението на Борисов и неподвластния на контрол главен прокурор Гешев става европейска тема. Затова ще говоря пряко от Рим с професор Емилия Занкина, декан на Римския факултет на Американския университет Темпъл. Вчера все още председателката на парламента Караянчева беше освиркана от протестиращи в Благоевград и замервана с яйца, а главният прокурор Гешев беше изпратен с викове оставка в Хасково от протестиращи. Това, което виждате, е карикатурата на Христо Комърницки по тази тема. Нали разбирате какво има предвид? Този наистина може да се каже гениален карикатурист. А Валери Симеонов днес нарече Караянчева обаятелна жена и сравни протестиращите в София с червените кхмери, защото искали да избиват по-богатите. Националистът, който едва ли вече ще бъде във властта, забрави своите битки с богатите. Например, закона за хазарта е в фризера, сделката за БМФ и прословутата яхта на Домусчиев все така е неизяснена. А обещанието за хвърляне с релса в Бургаското море заради Пирин вече не се споменава от Симеонов, който обаче призна тази сутрин по нова телевизия, че гледал от прозореца си кой протестира. Какво става в БСП след избирането пряко на Нинова и последния конгрес? Трус, разцепление или възможност за развитие? Има и други важни въпроси. Защо отпадането на стари лица в ръководството на БСП предизвика напускането на Красимир Янков, Жаблянов и на още 4 депутати? В чий интерес е това? Има ли промяна в отношението на социалистите към модела Борисов, Пеевски и Гешев? Какъв е вашия отговор на всички тези въпроси? Първо да кажа, че мой гост е Крум Зарков, който получи най-много гласове при избора на ръководството на БСП. Та, кой е най-важният отговор на всички тези въпроси? Най-важният отговор по отношение на БСП е възможност за развитие, по отношение на всички други
теми, които изредихте и които ще дискутирате в предаването си, е наистина срамно, че страната ни е на такова ниво по отношение на върховенството на закона и правото, че не само заради доклада, а и за всички теми, които сте засегнали. Вие казахте, че това било като... Ще можете ли да го повторите след това? като думите на лекар, много спокойни към умираща. Мой гост е Крум Зарков, депутат от БСП. Миналата седмица в това студио чухте Цветелина Дукова и Даниела Цонева, две собственички на пекарна и на цветарски магазин. Чухте ги да казват, че не е скъсана. Изобщо няма връзка на държавата с малкия бизнес. Едрият бизнес обаче се оплаква от друго, че властта използва бухалката на съдебната система, на регулаторите, на данъчните за разправа с неудобните. След скандалите с Дунарит и Емко, след ударите срещу Хиполент и избата за Грей, дойде смразяващата декларация на Асоциацията на индустриалния капитал в България за срива на бизнес климата в България. Казах ви това преди два дни. Пристойл и Монбат напуснаха Крип. Днес в интервю за Дневник и в статия за Свободна Европа, господин Бабоков, вие казвате, че Пеевски е искал да придобие Монбат и дори знаете деня, в който сте бил поръчан на прокуратурата за разправа. Кога е било това, господин Бобоков? 4 февруари. 4 февруари тази година. Сте бил поръчан? Да. От кого? От Пеевски. Един от замшефовете на една 4-буквена организация, която би трябвало да се занимава с защита на България, на интересите на народа. И какво е казал? Искам му бизнеса. Смачкайте ги толкова. А защо напуснахте Крип? Защото не мога да повече да стоим в подобна организация. Да. Тя не е организация на бизнеса. Тя е превзета организация, както и нашата държава, за съжаление. С Пламен Бобоков ще говорим и за това. Какво показват вчерашните снимки с обвинение на прокуратурата за заровен буклук и за репортажа на италианската телевизия за мафиотския бизнес с отпадъци в България? Още повече Бобокови са поръчали доклад, който показва каква е всъщност истината за техния бизнес и не отпадъците, а тези неща, които внасят, свързано с производството на акумулаторни батерии. От темите, които следва в деня, разбира се, трябва да кажа, че снощи беше, може би, най-лошият предизборен дебат в историята на Съединените щати. Двама възрастни мъже се караха като ученици, тинейджери в междучасие. Тръмп не успя да съсипе Байден с поток от думи и прекъсвания, но той, Байден, също не му остана длъжен с реплики като клоун и кученце на Путин. Тръмп пък нарече Байден марионетка на социалистите. Като оставим на страна целият този цирк, мога да го нарека, големият проблем е, че първият от три дебата по 90 минути показа дълбоко разделена на две части Америка. Две части, които не си говорят и не искат да се чуят, а особено притеснително е това, че Тръмп не отговори на въпроса дали ще признае победа на Байден, което е много лоша перспектива. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри отново на живо от Рим, пияца на Волна. С поздрав към всички, които ни гледате в чужбина. Да кажа, че България тази нощ и утре над Северна България облачността ще бъде значителна, на места с превалявания от дъжд. Докато над Южна България ще бъде слънчево, минимални температури тази нощ между 9 и 14, а максималните утре между 19 и 24 градуса. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Сега от София се прехвърляме в Париж, където е Атанас Чубанов, главният редактор на Бивол. Разследващия сайт е българският партньор в международното разследване FinCEN на няколко световни медии на базата на изтекли документи от Американското министерство на финансите. Добър вечер, колега Чубанов. До сега в разследването българската следа беше с намесването на Държавната българска банка за развитие и Пиреус пощенска банка. Днес има нови данни. Този път са намесени Магницки, Данска банк и собственикът на телевизия Европа. Господин Чубанов, какво излезе? Имаше и Ружа Игнатова, да припомня.
в тези файлове. Но това, което излиза днес, е изключително интересно. Тъй бихте като ли гледал към камерата, ако обичате? Да. Благодаря. Тъй като използвахме документи, които са по, не се намират в тези файлове, но са предоставени от колеги, с които работим и са от италианско разследване на Данске банк в Естония след азербайджанската перачница. Помните, че това голямо журналистическо разследване извади на показ близо 3 милиарда долара, които са минали през естонска банка, през фирми, които са с неясни собственици, но стана ясно, че това е система за източване на пари от Азербайджан и закупуване на влияние сред политици, включително и български, мъжът на Ирина Бокова, фигуриращата. Тази система обаче е по-древна, т.е. по-стара, тъй като същите фирми са използвани в случая Магницки. Да припомня ли какво е случая Магницки? Добре, с две думи, защото това е име, да, символ думи, вече. Това е един адвокат в Русия. Символ, име на закон. Това е руски адвокат, който разкрива източването на 200 милиона от 230 милиона от руския бюджет и изпирането му в имоти в Европа и в САЩ. Той умира в затвора в Русия, отказани са му медицински грижи. Предизвиква естествено международна реакция, възмущение, разследване в САЩ и закон на неговото име срещу корупцията от чужди субекти на САЩ. По това разследване са идентифицирани няколко фирми. Какво откриваме в досиет Финсен? Че тези фирми перачници банкират в България през българската Инвестбанк, което е изключително скандално. Превеждат суми в други държави в Европа и българската фирма Трансмобил на уважение търговец Добрин Иванов получава от такива фирми преводи. Над 1 милион евро са получени в рамките на няколко месеца през 2015 година от такава куха компания, свързана с досието Магницки и с досието за азербайджанската перачица също. Т.е. това са пари, които идват най-вероятно или от Азербайджан, или от Русия, но по-вероятно бих казал от Русия. И не можахме да се свържим с господин Иванов да даде обяснение. Но с какво е интересен той? Ами той е собственикът на партийната телевизия на ГЕРБ, в кавички партийна телевизия, но знаете, че тя, телевизия Европа, държи партийната линия и се бори за за собственика си, така, т.е. за истинския си собственик, т.е. партията ГЕРБ, управлението на Бойко Борисов. На нейното лице е Георги Харизанов. Собственик на 100% е Добрин Иванов и става собственик точно когато идват тези преводи от офшорките. Много любопитно. Второ, господин Иванов, чрез друга фирма, която се казва DP, интересни инициали, работи в синхрон с офшорка на адвоката на Пеевски, за да завладее Дунарит, скандала, който споменахте. В тази борба, тази офшорка на господин, тази фирма на господин Иванов, който получава, нали, парите от Магницки, накрая излиза с много имоти от КТБ, които реализира и фирмата, дъщерна на DP, изведнъж става собственост на една офшорка от Дубай. Тоест имаме една схема, в която според мен Пеевски придобива едни активи през този господин Добрин Иванов. Те действат заедно в синхрон. И трето, сайтът Bellingcat показа един документ в разследването си за отравянето на Гебрев, в който фигурира Трансмобил фирмата и твърдят, че този документ е бил фалшифициран точно по времето, когато Гебрев е отровен, за да фигурира в него фирмата Емко, а не Трансмобил. Тоест да има повод, така да се каже, да се намесят руснаците от ГРУ и да отстранят Гебрев като препятствие, забележете, по придобиването на Емко. Нали, в тази история.
Защото когато да, беше в това студио Емилиан Гебрев, той точно това разказваше за машинации. Целият набор. Имаме плащания, които идват, са отбелязани като съмнителни от Държавния департамент. Имаме фирми, които са замесени в тези перачници, които волят отчетливо към Русия. Имаме и банкиране през една гнила ябълка в България. Инвестбанк, която твърди, че всичко е наред, че била получила преводите на дежурните твърдения. И имаме ДАНС, която нищо не прави по въпроса. Явно там финансовото разузнаване е изцяло неутрализирано. Мисля, че дори преди малко Бобоков имаше предвид абревиатурата с четирите букви MyDance, но това е друга тема. И аз имам това на ум и мисля, че господин Бобоков може да назове името на този замшеф на ДАНС, който според мен е тясно свързан с този кръг около Инвестбанк и ченгетата, които в крайна сметка са истинското задкулисие и което държи конците и на Певски, тъй като това, което припомняме в нашето разследване е, че офшорката VFOT всъщност е на адвоката му Сашо Ангелов, който пък е син на Параскев Параскевов, полковник от Държавна сигурност и изключително важен, влиятелен... Обаче в това студио Георги Харизанов, когато го питах за това, той каза, ама VFOT вече не е част от, така, от света, от юридическия свят. Харизанов трябва да се обяснява как е шеф на телевизия, която купена, може би, с пари с мръсен происход. За това трябва да бъде питан. Той, другите му коментари, той не е компетентен изобщо да коментира документи, които не е... Тоест, вие казвате, работил, че има... Не е виждал и може само да замаже, да маже и да с баданарката, извинете за просташкия израз, но това е неговото ниво. Да маже за управляващата партия и за господарите си. Какво следва? Но той трябва обаче да даде обяснение. Какво следва от това? Магницки, Азербайджан, перачница и се стига до Емко и ГРУ. Следва оставка, нови избори, разгонване на ДАНС и нови служби, които да разнищат всичко това. И естествено прокуратурата, нали, която според мен трябва да се преоснове с временен период, в който да работят България западни прокурори, а не тези подчинени мишки, които наблюдаваме в момента. И все по-гнусно, мътно и кърваво става. И колкото повече четем тези досиета и колкото повече разкрития се правят, за които не могат да бъдат предотвратени от българските служби, тъй като те обичат да, нали, крият парите. Да похлупват такива разследвания. Да похлупват, но тук не им се получава, тъй като те идват отвън. Единственият им шанс е да ги похлупят с медийно мълчание и ви благодаря, че давате глас. Разбира се, всичко, тъй като схемата е изключително сложна и дори тук хората в студиото се хванаха за главата, защото това трябва да се види и да се... Нали, имате документи, публикувате в сайта? Не само документи, ами тъй като наистина е сложно, сме направили диаграми, които показват пътя на парите, коя отговор, фирма на коя плаща. Имате ли отговор от засегнатите? Инвестбанк, DP и така? Само Инвестбанк отговори, че спазват всички мерки срещу изпирането на пари, което се видя доколко спазват с милионите на Мадуро. Нали? Помните, че че там попаднат 130 милиона. Само ми кажете накрая, тъй като предстои това обсъждане в Европарламента, излизаме от времето, но с едно изречение. Евродепутатът Емил Радев, който присъства и във вашия сайт с разследване, днес каза, че това обсъждане в понеделник на Европарламента щало да бъде с доноси. Вие какво казвате? Защото доколкото разбрах, ще бъдете в Брюксел. Явно го е страх, господин Радев. Аз ще го търся там и ще... Настоявам да отговори какво е правил в Либия и дали е замесен в рекет на либийската държава с танкера Бад. И най-настойчиво ще го търся, дано не се скрие, тъй като и той така обича да бяга от тези въпроси. Много ви благодаря. Атанас Чобанов, главният редактор на разследващия сайт Бивол, за най-новите разкрития на разследването на файловете FinCEN, комбинирано с Магницки и Данске банк. Засегнати са DP, собственикът на телевизия Европа и така нататък. Мой гост сега е Крум Зарков,
депутат от БСП. Бяхте избран с най-много гласове в новия състав на Националния съвет. Мислех да ви питам как си обяснявате този процес и този избор. Но първо коментар за евродоклада, за това разкритие на БИЛ. Да, да, наистина струва ми се, че колко гласа са били в Конгреса или Националния съвет на фона на това, което чухме, може би е второстепенен въпрос. Чуда се, днес като четах доклада, си представих за секунда, защото знаех, че ще започнат интерпретации и всеки ще го чете както иска. Си представих за секунда, си представим, че не пише отгоре България и че ние не сме българи и просто четем доклада без имена. И четем, че това е една държава, в която имате един главен прокурор, който е всевластен, написано вътре, но в същото време има крещяща липса на справедливост, също написано вътре. Една държава, в която 80% от хората и 51% от бизнеси са убедени, че има широко разпространена корупция. Една държава, в която медиите се контролират от политици и правителството не се свени да харчи държавни пари, за да дава реклами и европейски средства, за да контролира медиите. Една държава, в която няма нито един орган, натоварен с достатъчно доверие, за да отговори, например, на поставените от господин Чобанов въпроси. Те не са от Чобанов. Това е много важно. Не. Това е международното разследване, да. ФИНСЕН, на база на Магницки и на изтеклите файлове от Министерството на финансите на Съединените щати. Да. Много е важен контекст, защото, нали, чухте какво казват от ГЕРБ. Те Европарламента ще ли да говорят по донос? Ето ги донос. Признавам, че непрекъснато се опитвам да слушам какво казват моите опоненти и да се опитам да разбирам дали има причини за тях. Но в случая естествено, че е много важно контекста и не е господин Чобанов, който казва и той се фиксира на документи. В случая важното е друго, че в една нормална държава, да се върнем на това нещо, когато има твърдения от този характер, направени от господин Чобанов или от някой друг, от мен, от вас, се сезират органи, които отговарят, проследяват парите, виждат неговата диаграма, вярна ли е, не е ли вярна. И излизат пред обществото и казват, повдигам обвинение на този. Или това са неверни обстоятелства. Ние в нашата страна, и това е един от фундаменталните проблеми на нашата държавност, и затова е прав, когато казва, първо трябва да започнем с оставка и зануляване. Защото ние нямаме в момента, реално погледнато, орган, ма нито един от Народното събрание до ЦИК, който да излезе и да каже нещо и хората да бъдат убедени, че това нещо отговаря на истината с достатъчна сила, за да могат да знаят, че когато слушат такива твърдения, те ще бъдат поставени в действие. За какво говорите? Два записа, които бяха доказано ясни, доказани с гласа на Бойко Борисов, не може прокуратурата колко месеца стана да каже запис, аудиозапис, дали е достоверен или не. Записи, вие ми говорите за Данске банк, Магницки. Записи, КТБ, какви ли не случки назад може да се върнем на времето. Приватизацията, някой напомни, че скоро имаше отново анонси, че ще се вадат досиетата за приватизацията и така нататък. И за това и става толкова важен за някои хора и за правителството контрол върху медиите. Защото като няма и органи, легитимни и натоварени с достатъчно доверие, всичко е дума срещу дума. И колкото повече вувузела имаш, толкова повече шанс имаш твоята истина да надделее или поне до такава степен да заглуши другата, че тя да се размие в общия фон. Това се случи днес и с четенето на доклада. То черно на бяло пише нещо. Да вметна, ако позволите. Да видим сега този скандал. В колко медии ще присъства утре? Да видим. ФИНСЕН през Магницки, Данске банк до ДИПИ. Затварям скоба. Отново в нормална държава, само във вашата медия би трябвало да бъде достатъчно утре да има сезиране. Вие какво мислите за тази стъпка на Съюза на съдиите в България, които днес казаха, изпратиха писмо до всеки един член, поименно на Висшия съдебен съвет, затова утре ще говоря с членката на Висшия съдебен съвет, съдия Дишева, искат оставката на главния прокурор. Признавам, не съм чел самото писмо. Чух за тази тяхна акция днес. Тя е в контекста на големия протест за оставка на главния прокурор и на правителство. Не съм чел аргументите вътре, но вижте, според мен това цели да покаже, така както една акция на Христо Иванов, който сезира всички прокурори, цели да покаже, че системата ни всъщност не е наградена с механизъм, който да може ефективно
да се произнася по този тип въпроси. И това тяхно доказателство, те доказват нещо, което е ноторно известно, струва ми се. Какво казвате вие в БСП? Вашия колега Антон Кутев, ако не се лъжа, вече става 10 дни, преди 10 дни повдигна отново въпроса за извикването на главния прокурор Гешев. Какво казвате по повод на изнесените в медиите информации, че той от отровното трио, че той живее в дом 5, че е направен ремонт за еди си колко хиляди лева и така нататък? Ето, това е по въпрос, по който наистина нямам компетенция да се произнеса. Не знам дали живее и къде живее. Не знам дали, доколкото разбирам, този дом е отдаден под наем на него или не. Има възначение дали е отдаден под наем на пазарни цени или по тях. Не знам. Но моя колега Кутев поставя важен въпрос. Той е всъщност следствие на действия на нашата парламентарна група, която още преди 2-3 месеца в началото на протестите и след акцията на Иван Гешев в президентството, поиска в Народното събрание да се изготви специален доклад на главния прокурор и на действието на следващите органи, който да бъде обсъден в рамките на парламентарната процедура. А забелязвате ли, че като говорим за тези нови факти от разследването в Инсен, нещата опират още по-дълбоко от Гешев? Опират до ДАНС, четирите, абревиатурата от 4 букви. И кой стои за това? Кой стои зад финансовото разузнаване? Кой стои зад банковия надзор и така нататък? Наблюдавам, и то с известно задоволство, че най-накрая наистина започва да се поставят проблемите там, където има място. Не става дума за Гешев, Пеевски, Борисов, Зарков, Тошев или имената и дори абревиатурите се сменят. Става дума за една система, която се изгради през годините, с участието най-вероятно на много хора и различни, но която беше в последните години овладяна до съвършенство от управляващите в момента, която ги изгражда този тип хора. Изгражда този тип или функциониране. Или ги подбира. Или ги подбира, може да има някакъв кастинг, може да има смисъл кастинг, не в кастинг на актьори, но в смисъл, че да, трябва човек да притежава или да не притежава определени качества, за да може да се озове на такова място. Това, което искам да кажа, че става дума за начина, по който се взимат решенията. Процеса на взимане на решения и изпускането на реалната власт. Тя не е в абревиатурата ДАНС, нищо чудно и самото ДАНС да е подопечено на някой, който седи зад кулисите. Затова и хората говорят за зад кулисие. То е описано и днес в доклада, с доста по доклада на Европейската комисия, но с доста по-безсолен език, бих казал. Той е типичен бюрократичен език, въпреки че вече започват да падат маските. Вера Йорлова е в бесена, не само на Орбан и на Качински, но интересно ще бъде утре в Брюксел, където ще бъде и министър-председателя на Европейски съвет. Кажете сега, я дайте да видим тази, дали ще ви хареса тази карикатура, тя е на Чавдар. На Чавдар Николов. Та, от Позитано 20, Корнелия Нинова казва: ходете си пеша, бе. Има ли диктатура на точилката в БСП? Не. Винаги съм бил пълен фен на политическите рисунки и на карикатурите. Не. Точилка в БСП не може да каже, че има. Същност, какво става? Смисъл, какво означава? Ако критиката по същество е, че Корнелия Нинова е едноличен лидер и с точилката разкарва някои хора или издига други, тази критика е дълбоко невярна. И пак не заради Корнелия Нинова. И отново не става дума за имена. Тази партия не функционира така. Тя не може да функционира така. С един човек, който с точилката кара и разкарва. Така, има така дълга памет и история за това, че е действала така се, тази партия. Това е... Не. Говоря за последните 30 години. Замислете се, това е единствената политическа сила в българския преход, която е сменяла председателя си, оставайки значима политическа сила. И тя е сменяла вече 4 или 5. Тази политическа сила сменя председателите си. И хора от нея заемат определени позиции и след това престават да ги вземат. А защо вие получихте най-много гласове? Отпаднаха, нали, да изброявам ли Станишев, Дърева, Никола Янков, Жаблянов и така нататък. Нали, сигурно изпускам някого. Красимир Янков. Аз не мога да... Даже не придавам чак толкова голямо значение на колко броя гласове съм получил лично или не. По-скоро с удовлетворение забелязвам,
че в Националния съвет ще влезнат много млади хора, много образовани хора, проевропейски настроени хора, хора, които вярвам, че след време техните имена ще станат не по-малко, не по-малко значими от тези, на които не успяха да влезнат. Вие да не би да сте бъдещия шеф на БСП, лидер? О, моля ви, не приключвайте кариерата ми от сега. Нали нямат училка? Не, шегувам се. Вижте, ма, защо ми е да ста... защо трябва да се мисли в този мисъл? Дали, освен всичко, освен че сте млад, и европейския, нали, завършил сте във Франция, Париж и така нататък, и европейския поглед и стремеж в това студио, вие казахте колко сте притеснен от това, което става в БСП, Гергов, Добрев и така нататък. Дали хората не са чули и това? Не. В това, което казвате. Вижте, притеснен за Гергов и Добрев. Не, не, аз приемам без... Вие казахте, ако не се лъжа, че не се чувствате комфортно в крайна сметка. Не, не съм казвал такова нещо. А какво казахте? Вижте, там беше по повод на 40-те милиона от ГЕРБ за дупката на Варна и Гергов, да, и така. Приемам ангажимент, да, приемам ангажимента си в политиката и в БСП реалистично. В смисъл, приемам го с това, което е, с силните му и с не толкова силните му страни. Мисля, че всеки млад човек трябва да избира, и хората на протеста го правят до голяма степен, да стои само и да критикува или да се опита да се намеси, а намесата понякога боли. Намесата понякога не става като с магическа пръчка, нещата да стават точно така, как... Чия намеса? Личната намеса, на всеки един от нас. Защото дешифрирайте, ако обичате, с две думи това, което днес намекна Корнелия Нинова по повод на това, че иска и тези шестимата депутати да изобщо да напуснат Народното събрание. Тя каза, гледайте ги за какво и за кого ще гласуват. Това намесата на ГЕРБ ли, на Пеевски ли беше през изминалия период в БСП? Вижте, нейното предупреждение към, и към медиите, и към всички останали, беше наистина да се следи начина, по който тези шест човека ще определят политическото си поведение, защото какво знаете, искаше че... да каже? Какво искаше, искаше да каже Корнелия Нинова? Кой... Кого подозира тя, че е играл срещу? Подозира всички, не срещу. Ставаше дума за сега в парламента. Вижте, да, ние се намираме... Идеята и беше, че те са биха могли или има и други проводници. На кого? На ГЕРБ? На Пеевски? На кого? Ще се опитам да обясна така, както аз го разбрах и го видях и го изживях там. Ние се намираме в много ключов политически момент. Страната ни се тресе, този парламент, бидейки изчерпан от доверие, се държи на най-различни процедурни хватки. Тези хватки имат отношение към всеки един депутат, защото зависи играта с кворума, зависи тази дъвка, опасна дъвка с Конституцията и с... Затова тя предупреди, внимавайте да не се окаже, добре, че тези 6 човека държат кворума или подписват Конституцията. И затова са обидени и са напуснали. Много ви благодаря. Крум Зарков, депутат от БСП. Продължавам с Пламен Бобоков и професор Емилия Занкина. Преди това реклама. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach. You can go skiing. Or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Пушители. А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Тавекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Тавекс на време. Откажи цигарите с Тавекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни. Тогава Хаджи Драган и рекал: тук ще събера най-доброто от България. И който дойде, ще го посрещна с пълна чаша и българска гозба. Да знае къде е бил.
Така, създал Хаджи Драгановите къщи. Всичко българско и гостоприемство по-български. Два ресторанта в центъра на София. Хаджи Драгановите къщи и Хаджи Драгановите изби. Тук не идвате, а се прибирате. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула. Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Мой гост е Пламен Бобоков, съсобственик на Пристал и Монбат. Разбира се, ще говорим за това, че, както вие казвате днес в дневник и Свободна Европа, шиши ви е поръчал и за много интересни други неща. Но първо, как е брат ви? Последния път, когато бяхте в студиото, ви зададох същия въпрос. За съжаление, той продължава да е в арест. Още по-зле, господин Дремджиев, за съжаление. Те го държат като заложник. Няма никакви аргументи, никакви основания той да стои. Вече станаха 4 месеца. 120 дни един заслужил български предприемач, чието място е сред достойните хора, е в тази дупка, заедно с обикновени престъпници, криминални елементи и така нататък, далеч от своето семейство, далеч от малкото си детенце, от любимата си. Вместо да се наслаждава на обществената почет и уважение за това, което е извършил в своя живот. Той вече на 61 години, 2100 работни места, 12 завода. Така, обаче има и друг прочит към това, което всъщност правите. Всъщност най-големия комплимент е това, което вие не ми казахте миналия път, когато бяхте в това студио, че Пеевски искал да придобие вашия бизнес. Но, за разлика от тези неща, които казахте пред колегите от Свободна Европа и от Дневник, искам да коментирате, господин Бобоков, това, което беше изнесено от Атанас Чобанов и това, което каза. Това са разсъжданията в Инсен. Всъщност, на мен най-много ми хареса това, което той каза и което аз твърдо смятах да кажа, между другото, по ирония на съдбата. Винаги във всичко, което се случва, трябва да се следят пъти на парите. Пъти на парите. Това е основното. Това е мотива на тази банда. Те винаги се интересуват от това да откраднат едни пари. Монбат е таргет. Не е толкова заради самия бизнес, колкото заради голямото финансиране европейско, което идва от програмите за развитие на литиеви технологии. А Монбат е собственик на една от двете компании, които има в Европа, която има собствени технологии за производство на литиеви батерии. Така че парите са това, което веднага може да се проследи. В Русе сте голям притегателен център, защото там е и Емилиан Гебрев, вие сте там. Явно е... Така, това е в кръга на шегата. Опитвам се да разведря атмосферата. Впрочем, вие казахте, че сте бил поръчан от Пеевски. Февруари ли казахте? Да. Как разбрахте, че... Откъде дойде информацията? Вие намекнахте за организацията с абревиатура от 4 букви. Той, Чобанов каза ДАНС, макар по друг повод. Да, между другото, господин Чобанов е прав. Няма какво да се лъжиме. И ДАНС, и други трибуквени организации в тази държава се контролират от Пеевски, колкото и невероятно да звучи. Заместника, за който господин Чобанов намекна, е човека, който провежда политиката на Пеевски. Той е със същото име и фамилия, като един титан в кажете го. Журналистическата проституция. Кажете го. Недялков. Просто съвпадение, но няма никакво съвпадение. Всъщност Господ си знае работа. И всъщност Пеевски ви поръчва на Недялков, не от журналистиката. Не, от... той и на журналистиката ни поръчва. Така че няма грешка. И каквото и да кажете, все е Недялков. Mm-hmm. И се завърта тази машина. Сега, всъщност,
Вие казвате, че цялата акция е била, и други са го казвали в това студио, които не са свързани с вас, че, например, банките след този скандал трудно ви финансират. Че идеята е било борсовата капитализация на Монбат и на Пристал да падне, за да бъдете лека мишена. Нещо почти подобно се е случвало и с Емко Дунарит, така. Точно нататък. Но обвиненията на прокуратурата, ето вчера пак бяха показани снимки за Буклук. Ами, мине не мине време, когато се появи някъде и каже нещо, прокуратурата току покаже какво е изровила тук и там. Истината е, че те не са никакви откриватели. Всичко, което те откриват, е отдавна открито. От 2017 година, образувано досъдебно производство от Национална следствена служба срещу Васил Коцев, собственика на Global Recycling компанията, и там ясно и точно е описано кога в периода 16-17 година и къде какво е загробвано. Абсолютно всичко е описано. Това, което обаче ми прави много интересно впечатление, е, че тук са фигурират доста компании, които е обслужвал. Като на първо място, примерно от 2300 тона, което това момче така смело е разхвърляло по България, 1500 тона са собственост на Елбат. Елбат. Това не е ли придобитата от Пеевски? Точно така. Това е компанията, която е придобита от Пеевски, управлява се от основния свидетел срещу мен и брат ми. Васил Богданов. Само да обясните нещо, господин Блоков. Всъщност, прокуратура... Вие внасяте... Ние внасяме отпадък. Отпадък, уловен отпадък. Да, ние внасяме уловна скрап. А това, което показва прокуратурата, без да твърди, че това е ваш отпадък или буклук. Тя обявява някакви абсурдни цифри. Нямаше нищо общо с нас. Това може да е всичко. Не мога да гадая какво точно. Те казват нещо, навързват ни нас винаги в този контекст. Те ви обвиняват с две думи. Че вие вече не изнасяте вашите отпадъци в Германия, защото това било скъпо. Не, защото не са ни дали разрешение да го изнесеме. Изобщо тази мантра за финансовия интерес е много смешна. Тя е втората им опорна точка след замърсяването на природата. Става дума за едни разходи, убийствени разходи от 44 000 евро годишно. И разлика между това дали ще го оползотворяваме в България или в Германия 100 000 евро. Това е годишно. За една компания с 330 милиона приходи и 60 милиона брутна печалба, разбирате ли за какъв смях става дума? Той е под прага на материалния интерес. Дори не може да се говори за някаква икономия. 0,07% да, от разходите. Пропагандно казано, така, има... Нека да ви има... кажа още нещо, господин Дръмджиев. И аз и брат ми сме бащина по три деца. Ние никога не може да си позволим да троим нашата родина и да троим деца. Да знаете, аз обичам семейството си. Нещо, което тия хора не могат да разберат, защото повечето от тях не знаят какво значи да има семейство в интерес на истината. Ние имаме любов и доверие. Искам хората да си представят следния казус. Примерно отивате вие, хвърляте си буклука в контейнера. Той контейнер го прибира енската фирма. За нас е го някъде и го изхвърля в не е регламентирано място. Сметище, да. Да, някъде. Произволно. Колкото искате има такива сметища в България, между другото. Идват при вас и ви казват, вие сте организирана престъпна група и сте изхвърлили този буклук. Защото намериха турбичка, вие какво, в която има... Какъв е вашия ангажимент, разбира се? Какъв е вашия ангажимент е да си платите данъка? Нашия ангажимент по закон е да подпишем договор с лицензирана компания, която има всичките лицензии, които на нас са необходими. Подписваме договор, проверяваме дали има лиценз и работиме. Това е. Не е наш всъщност проблема да проверяваме кой какви оборудвания. Това са измислици на прокуратурата. Всъщност, няма това, никъде такъв ангажимент в закона. Това, което разкрихте, че цялата история заради желанието на Пеевски да придобие Монбат, както и Емко и изобщо и други, впрочем, както и Хиполенд, съвпада с този доклад за върховенството на закона в България. Вие сте пряка жертва на това, което е върховенството или не върховенството на закона в България? Не, няма върховенство на закона. Дайте да не се заблуждаваме. Държавата е превзета, закона се използва само за такива поръчки, за определени цели. Имайте предвид, че аз също няма се съглася и със становището, че това са
нали, че нямало значение кои били хората, че който и да дойдел, нали, системата ще се възпроизведе. Не е вярно това нещо. Не е вярно. Тук си има място Пеевски, има си място Борисов, има си място Гешев. Много трудно могат да се заменят тия играчи. Тоест, искам да кажа, че когато те си отидат, има огромен шанс за нашата държава да стане нормална. Защото наистина предстоят тежки времена. Задава се сериозна зима, ще има безработица. Не бива да се забравя, че трябва все пак да се мисли за тия хора, за бъдещето на нашата държава. Извинявайте, каква е прогнозата ви? Виждате, че има упорство на властта. Нали? Целият този модел е явно се е вкопал. От друга страна, обаче, европейски партньори зад океански извиждат. Страх, господин Дранджиев. Страх от възмездието. Чий страх? На първо място на премиера, той си знае защо. После на Пеевски и, разбира се, на Гешев, макар че за него не съм сигурен, да ви кажа честно. Че се страхува? Ами, така си мисля. Защо? Ами, защото страхът е много човешко качество, как да го нарека. Каква е прогнозата ви? Виждате, хората са на улицата. Валери Симеонов каза, че това били червени кхмери. Нали, да не говорим, трябва да ходят пеша, а не пеш. Да, просто не искам да коментирам Валери Симеонов. Интерес на истината. Не, за да завършите, каква е прогнозата? Моята прогноза е, че трябва да продължаваме да говорим. Трябва да говорим за всички. Трябва всички да са откровенни. Трябва да се противопоставяме на всичко, което се случва. Не трябва да се примиряваме. Не трябва да вярваме на мантрата, че едва ли не. Защо трябва да падат? Защото нямало ясна и точна опозиция. Нямало това, нямало това. Нищо подобно. Един организъм, за да оздравее, трябва да мине през определени етапи. Първото и най-важно е голямата зараза да бъде отстранена. Оттам нататък, дали ще куцаш с единия крак или с другия, важно е да се върви напред. Но с това, което се случва в момента, никакъв шанс няма тая държава. Никакъв шанс. Просто накрая ще останат само те. Все пак аз искам да завърша оптимистично и да ви кажа, че лично аз като човек, който винаги е бил изпълнен с оптимизъм, считам, че има голям шанс. За голяма промяна? Да, за голяма промяна. Но и звездите го казват. Така ли? И така казват. Добре. Много благодаря, Пламен Бобоков. А сега се прехвърляме. Този разговор с Бобоков беше слушан пряко. Искате още нещо да кажете ли? Да, искам да кажа. Извинайте, професор Занкина. Наистина е едно нещо. Да, исках да кажа, че в това разследване на прокуратурата има още 4 фирми, които трябва също да бъдат привлечени като обвиняеми, ако трябва наистина да се спазва закона, защото те също са ползвали услугата на так. Тракия глас, Шише Джам, Енерсис и четвъртата Елбат. Като точка. Елбат е страшно важна. Страшно. Добре. Важно. Пламен Бобоков. Добър вечер, професор Занкина. Декан на Римския факултет на Американския университет Темпъл. Извинявайте, не знам до каква степен успяхте да чуете разговора с Пламен Бобоков. В началото имахме, разбира се, изключително интересните разкрития на Атанас Чубанов от сайта Бивол. Не знам, откъде бихте искала да започнете коментара си? Добър вечер и благодаря за възможността отново да се включа. Може би и с продължаването на протестите, упорството на Борисов, новата партия на Цветан Цветанов, увеличаването подкрепата за Слави Трифонов, който не е част от протестите. Всичко това е много интересно. И на фона на всичко това среща на премиера Борисов с Херо Мустафа и Локхийд Мартин. Много какво? Интересни наистина развития. Много се радвам, че го казахте това, професор Занкина, защото аз вчера го маркирах само с едно изречение за зрителите, тази среща с представителите на Локхийд Мартин и днес потвърждението от министъра на отбраната Каракачанов, че имало писмо в края на август, дали не можем да купим България още 8 F-16. Мнозина виждат в това опит за купуване на индулгенция от Борисов.
Интересното, което наблюдаваме между сега и протестите от 2013, е наистина мълчанието на международната общност от Европейския съюз до САЩ. И в тази връзка инициативата на Радан Кънев и на Елена Йончева е много интересна, защото е първата такава, която показва някаква ангажираност към тази, към събитията в България. И наистина, като преглеждах пресата и чаквайки интервюто, много интересно ми стана как нямаше никакъв коментар от американската посланичка относно събитията, а всичките новини са всъщност свързани с покупката на F-16. Но в същото време гониме пак руски дипломати от България, което не е за първи път, разбира се, и най-вероятно има доста доказателства защо трябва това да стане. Нямам съмнение, че руските служби са доста активни в България, но всичко това има една много интересна политическа окраска. Гониме дипломатите, надявайки се, че това ще ядоса Румен Радев и той ще се изкаже в защита на Русия, но той не го прави и доста добре се справи с коментарите, доста умерени, и същевременно се снимаме с американската посланничка. Поредният отчаян опит, бих казала, на господин Борисов след предложението за конституция да тупка топката и да остане на власт. А що се отнася до тази конституция, само да си спомним как Орбан се превърна от демократ в диктатор, почти в автократ със сигурност. Именно така, с промени в конституцията от 2013 година. Има господин Борисов пример, който да следва и го прави. Няма да имаме време, аз пак ще ви включа да изброите от всички проекти, които така загряват за изборите. Слави Трифонов, Цветан Цветанов, Демократична България. Какво ви се струва и докъде ще стигнат тези протести, защото властта се окупа? Да, властта наистина се окупа и на последното интервю, което имахме с вас, аз ви казах, че не очаквам оставка. Съжалявам, че се оказах права. Наистина окупаването става все по-явно и конфронтацията е все по-силна. Остава въпросът наистина какво ще направят всички тези нови проекти, както и протестиращите, които са много разнородни и разнообразни. Ясно е, че ГЕРБ в момента има много малко подкрепа, но все пак продължава да има подкрепа, и то повече подкрепа от всички други партии. Бях изненадана от социологическите проучвания на Gallup International, които слагат ГЕРБ сред БСП, но мислят, че при едни реални избори наистина те отново може би ще излезнат напред с най-много гласове, но това не би означавало много, защото няма да успеят да създадат правителство, да съставят правителство. И въпросът наистина остава как тези останали над 70% от избирателите, които казват, че не подкрепят ГЕРБ в момента, дали могат да се обединят. Тук е интересно наистина появата на Цветан Цветанов и Републиканци за България, които със сигурност ще отнемат много гласове от ГЕРБ. Наблюдаваме доста подкрепа и от членове, и от цели секции, и от цели градове. А да не забравяме все пак, че партията ГЕРБ бе изградена най-вече на местно ниво от Цветан Цветанов, който обикаляше и създаваше всички тези организации местни. Но въпросът е дали ще успее той да премине прагът. За момента, разбира се, няма такива индикации. Ако успее, това наистина ще така постави огромно неудобство за Борисов, и въпросът, разбира се, дали ще има коалиция между тези двама бивши партньори. А пък ако не успее, това, разбира се, ще помогне на БСП. Едно изречение, професор Занкина, шансовете на Демократична България и на Слави Трифонов, наистина с едно изречение завършваме. Слави Трифонов със сигурност успява да събере много гласове от така наречените разочаровани, тези, които се чувстват маргинализирани. Демократична България също ще успее, разбира се, да спечели от поддръжниците на протеста и да се задържи в парламента. Много интересна според мен ще е динамиката между Да, България като член на Демократична България, защото това, което виждам така на преден план, е Христо Иванов, който иска да излезе така лидерски и личностно, и не знам дали в един момент няма да реши, че може да играе соло. Това беше много интересна прогноза.
Професор Емилия Занкина, тя е декан на Римския факултет на Американския университет Темпъл. Така завършваме. Благодаря за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново утре в 20 часа. Приятна вечер. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.